Повече от 100 души са задържани в събота, след като от полицията обявиха засилено присъствие в центъра на София и районите на беженските центрове. Вече са установени 4 от участниците в боя над непълнолетното момче в сряда вечерта. 2 са задържани. Само за няколко часа полицията е проверила над 400 души, обяви пред Нова заместник директорът на СДВР Мирослав Данаилов. Задържаните са малко над 100, повече са профилактирани и са освободени. Има граждани, които носят забранени вещи и предмети. Причините за ареста на мигранти са нередовни документи, както и притежание на оръжие и наркотици, уточняват униформените. Необходимо е Държавната агенция за бежанци да засили контрола над обектите, за които отговаря, и хората, настанени пред тях, да не притесняват гражданите и да не отнемат огромен ресурс на СДВР. Центровете, съгласно международното, европейското и националното законодателство, са от отворен тип. Те имат съответен зимен и летен, да ги наречем, дневен режим. Те са свободни от 9 до 7 на територията на София. Те могат да бъдат в всяка една точка, която пожелаят. 3 дни след като група мигранти нападна непълнолетно българско момче на булевард Витоша, от полицията казват, че боят е следствие от предходно познанство и спор за момиче. В ареста са 2 души от Сирия и Египет. 2, така, които считаме, че нанасят удари и ще бъдат подверени от прокуратурата под отговорност, са все още задържани. Нямаме информация участващите в това сбиване да са от някои от нашите центрове. Това е към момента информацията. Боят в беженския център в столичния квартал Овча купел също е на лична основа, казват от СДВР. След спора между самите беженци, конфликтът се пренесъл и на улицата. Поглъщане е много ресурс. Няма как да позволим хората да саморазправят по улиците. Санкциите са не само кога са се прибрали и са нарушили дневния режим. 16-годишен чужденец, регистриран у нас за кражби и грабежи, водач на групата мигранти, нападнали и студентите по медицина от пакистански произход в петък вечер. Извършителите са установени, но се издирват към момента. София остава сигурна туристическа дестинация. Хората обаче посрещат противоречиво засиленото полицейско присъствие в центъра на града. Винаги е добре да има полицаи да присъстват. Предполагам, че ще е по-спокойно. Всичко в тази държава се прави с идеята да бъде по-късно. Ще се дигне малко пушек за 2-3 дена и по-всичко по-старо. Така че ние сме свикнали с това и не прави впечатление. За новините на Нова, Илияна Шишкова. И още заради последните случаи на агресия с участието на мигранти, тази вечер пред сградата на МВР, вчера вечерта, се проведе протест под надслов „Вън мигрантите от София“. Той е организиран в социалните мрежи, а зад него стоят младежки организации. Участниците категорично не желаят да бъдат свързвани с политически партии и се разграничават от всякакви опити да бъдат въвлечени в подобни разговори. Исканията им са за строг контрол при допускане на мигранти у нас, както и забрана те свободно да се придвижват в града. Сутринта темата беше подхваната вече от колегите в Здравей България. Слушах различни коментари от гостите на Виктор Николаев и Мира Иванова. Беше споделено обаче, че сред групата от протестиращи се забелязали и политически лица. Не искам да превръщаме в никакъв случай този разговор в политически, но пък виждаме на масата вече предложение от ГЕРБ и ДПС. Беше разпратено едно прессъобщение от Движението за права и свободи, че се прави вече подход към укрепване на границата ни с повече човешки ресурс. Ще влезем и в детайлите на това, но първо да представя моите гости. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР, който е пък на пряката ни линия. Здравейте, господин Иванов, само да ви чуя. Добро утро! Чудесно ви чуваме. Надявам се връзката да остане такава до финала. И Павлин Петров, съпредседател на Българската асоциация на заведенията, защото пък... Здравейте, господин Павлов. Здравейте. Вие ще имате разговор днес по темата. Да, точно така, в 12 часа. В 12 часа. С кого конкретно ще ви бъде разговор? С министърът на вътрешните работи. Така. Надяваме се и кметът на София, господин Васил Терзиев, също да присъства. Поне такава е нашата информация и благодарим наистина на Министерството на вътрешните работи за бързата реакция. Веднага след нашето писмо ние получихме покана за среща. Господин Петров, понеже обърках фамилията ви в началото, извинявайте, направих грешка в лапсус. Господин Петров, кажете ми, защо се налага тази среща с вас да започнем и вече ще дам думата на останалите събеседници в студиото? Тази среща се налага, защото България беше спокойна дестинация за туризъм. След случаят на 6-ти, когато мъже възраст на 25-26 години нападат деца да ги бият на най-оживяната улица, на най-търговската улица, на една от най-туристическите улици, които ние имаме, тук говорим за нещо, което е опасно
много опасно, за направо страшно. За първи път ли го засичате като... Да. За първи път сега. Да. И защото е за първи път, тук е важно, господин Безлов, гледам вече към вас, след малко ще погледна към господин Иванов, е важно да говорим с фактите и да разделим случая в две посоки. Говорим ли за проблем с мигрантите в този случай или говорим за чисто частен, единичен битова свада? Защото, доколкото разбрах, единия случай от 6 март е различен от този, който е на 8 март. В един случай става въпрос за пакистански граждани, за великобритански студенти, студенти, паспорт, които британски паспорт. Да, студенти, които са от пакистански произход с британски паспорт. Да. Сега за първия случай, този от сряда, не ми стана много ясно. И много така фрагментарно ни обясниха какви са тези участници, защото едно от нещата, които казаха, че те се познават. Нали? Българската и, да кажем, арабската група. И възниква въпроса тези хора какви са. Нали? Чухме, че не са от центровете за миграция. Нали? Възниква въпроса те студенти ли са, пребиваващи ли са, на какво основание пребивават. Нали? Всичко това не ни го казаха. Хубаво да се каже публично за какво става дума. Иначе, не мисля, че някаква голяма новина, сбивания между мигранти, включително инциденти в София. Имаше, така, ако се опитаме далеч в историята, 2013 година имаше, когато започна мигрантския поток, имаше доста инциденти. И след това периодично, когато се има мигрантска вълна, ние сме свидетели поне на 3, имаме такива инциденти. Сега, според мен... В конкретните случаи. Тук в конкретните случаи, това, което до тук виждам, не виждам мигранти, които да са незаконни агресивно и влизащи, както виждаме в Западна Европа, в големите градове. Но все пак е хубаво да не знаеме детайлите. Сега, според мен, темата започна с мигрантите покрай връщането. Идеята, че връщането. Да. Така. Макар, че, нали, ако погледнем числата, ние нямаме някаква промяна спрямо това, което сме имали през предишните години. И броя на връщащите месечно, говорим. От страните, които са под Дъблинското споразумение, обикновено тези хора не остават в страната. Те се връщат отново в Западна Европа в рамките на, да кажем, месец. Що се отнася до... Ако вярваме на нашата статистика, приемаме, че имаме основания да вярваме колко са влезли в страната. Примерно в момента имаме наполовината от това, което е влизало миналата година до края на февруари. А ако се сравняваме, примерно с една Гърция, ние имаме, да кажем, около 600 човека, които са влезли, Гърция има 8000 за същия период тази година. Така че, сравнявайки гръцкия поток спрямо нашия, като че ли така наречения балкански път, в момента предпочитат да минават през Гърция, Северна Македония, Сърбия. И това, което прави впечатление, аз няколко пъти вече ми се случва да ходя по границата, Турция безспорно съдейства в сравнение с, да кажем, преди 2 години. Безспорно съдейства, вижда се, че има действително намаляване на потока. И то, според мен, е преди всичко заради това. Намаляване на потока. Тоест, да. Числата показват, че бежанският поток не е толкова осезаем и колкото като да, натиск. 23-та, например, дори 22-та, ако сравняваме като числа. Ние имаме още едно такова важно число, което трябва да гледаме, в смисъл колко са с биометрия. Тоест, не изход, това, което лови да се залавя от гранична полиция, т.е. на сръбска и... Колко са? Да направим сравнение. Интересната част е колко има биометрия в сравнение с предишните години. Сега са около 50% без биометрия. Миналата година бяха 80% без биометрия. Доста сериозен спад, между другото. Значи, пак не е добро това число 50%, защото би трябвало да имате значително по-голям процент залавяне по границата при влизане и вътре в страната. Ако погледнем старите числа, там имаше до 15-20%.
Добре. Даваме думата и на господин Иванов. Присъединяваме го към разговора. След малко ще се върна към вас, господин Петров, по темата с вашите конкретни вече искания. Какво искате от държавата като засилване на сигурността, контрола? Знам ли аз, ще ни дадете точната информация. Господин Иванов, слушам аз сутринта, признавам си, в един друг сутрешен блок, анализатор, който се занимава с бежанци от дълги години, познавам го ясно много добре, но там се отправи твърдението, че една голяма част от бежанците, които идвали, видите ли, в България, са буквално прозвуча като престъпници, като хора, които застрашават нашата сигурност, срещу което аз лично като гражданин веднага си зададох въпроса, извинявайте, ама откъде имате тази информация, кои са източниците на тази информация и така ли трябва да се хвърля в медийното пространство една притеснителна информация, която принципно не е оповестена като данни, факти, документи от органите на реда, пък един човек ги споделя в национален ефир. Какво мислите вие, имаме ли наистина такъв проблем, с който се сблъскваме, или с темата леко се забелязва едно заиграване, което в никакъв случай не е в полза на обществото от гледна точка на паника и притеснение? Значи дори тези бежанци да не са престъпници, документирани такива, установени, те попадайки в една чужда държава, съвсем логично е, че ще оцеляват трудно. Най-лесният начин да получат средства или да придобият някакви блага е да използват престъпните методи. Може би това е искал да каже колегата, който е коментирал, че голяма част от тях са престъпници. Те дори да не са, те ще станат. Значи вие попадате в една чужда държава без средства, и имате някакви цели или да напуснете тази държава, или по един или по друг начин да се установите тук. Откъде ще си получите средства за преживяване? Вероятността да ви наемат на работа е минимална. Смятате... Може би това е обществената опасност на тази ситуация. Намираме ли се обаче в такава ситуация в контекста на тези два инцидента, които отразявахме и ние като медии в случая, които провокираха това обществено недоволство, протеста на хората и така нататък, които не искат това да са нещо... политически яхвани със своите искания и недоволство? Това нещо тлее в София и въобще в големите градове в България, но особено в София от дълги години. Самия факт, че толкова години има търпимост към района около женския пазар, значи това много добре знаете за какво става въпрос там. И хората, които живеят в София и минават през центъра, им е наясно. И този проблем не се решава. Значи ние имаме сериозни предпоставки тези неща да ескалират. Няма значение дали те са личностни или са плод на някакви престъпни взаимодействия. Там се концентрират хора, мигранти от извън България, които създават едно гетоподобно образование в квадрата, много добре го знаете, Мария Луиза, Христо Ботев. Какви мерки... Съвсем нормално да. Е тези неща да ескалират в един момент. Колкото са повече хората, които събират там, толкова по-голяма е вероятността да се получат сблъсъци. И правейки плавен преход ти към господин Петров по отношение на срещата на ресторантьорите с органите на реда, властите, какви според вас са необходимите мерки, които трябва да бъдат предприети в този квадрат, за който казахте току-що, в района на Мария Луиза? Полицията много добре знае, заедно с другите държавни институции, ангажирани с проблемите на мигрантите, това е дирекция миграция, столична дирекция на вътрешните работи, държавна агенция за бежанците. Те знаят какво да направят. За да прибивавате в такъв район, трябва да имат основание. Нали? Полицията знае какво да направи в тази ситуация. За да, както каза вчера някой от полицейските началници, да профилактира прибиваващите там. Но това е центъра на София и аз разбирам много добре колегата, който е ресторантьор. Това е един от най-красивите части на града. Там са всичките туристически забележителности и това създава много проблеми. Но тук интересна е ролята на кмета на София. Аз
тези дни очаквах да има позиция от негова страна. Защото за обществения ред в града отговаря именно кмета на града. Добре. Или съветниците му по сигурността още не са се ориентирали, или не са достатъчно квалифицирани. Добре, господин Петров, връщам ви думата на вас. Какво конкретно ще поискате вие? Господин Иванов запита къде е кметът на София. Същевременно ДПС и ГЕРБ с радикални мерки за прекратяване на кризата на сигурността, свързана с мигрантите, цитирам прес-съобщение, което е разпратено до медиите, увеличава се с 1264 щатни бройки гранична полиция и още, за което ще си говорим малко по-късно в новините като мерки от страна на политическите формации. Но извън тях, извън политиката. Извън политиката, да. Не сме тук, за да обсъждаме политика. Ние искаме цялостна стратегия за справянето с мигрантите. Първо като... Прекъсвам ви, за да отидам към Мария Габриел, които от ГЕРБ СДС сега излизат от разговорите с президента. Прощавайте, ще продължим с това. Бих искала само в началото, знаете, че се започва свещения месец Рамазан, бих искала на мюсюлманите в България да пожелая здраве и благополучие. Имах възможността и на президента да споделя, че преговорите продължават, преговорите текат. Ние имаме общи точки, разговорите са конструктивни, разбира се, имаме и различия. И точно заради това ни трябват преговорите, за да може преодоляването на различията и шансове, които си даваме за да преодолеем тези различия, да са на много стабилна основа. За нас продължава тази основа да бъдат принципи, прозрачност, да има споделена отговорност, да има много ясен механизъм за вземане на решения. И в този контекст, както го казах още преди две седмици, има споразумение от наша страна, което сме сложили на масата. За нас е важно да се придържаме към идентифицираното в него. Госпожо президентът ви попита дали ви трябва време. Какво му отговорихте и разбрахте ли кога той ще ви връчи мандат? Имаме нужда от още малко време. Това беше и моя отговор. Пак казвам, благодарна съм за конструктивния тон, в който последните два дни преговорите протекоха. Искам да го уточня. Те не са преговори, които не са на открито, защото всеки един от вас има много ясен документ с позициите, от които тръгваме. Това, което в момента се случва, за нас е важно да работим върху общ текст, в който водещи са предложенията, като ние вече много ясно сме изложили. Кое е вие към този момент? Кое е нещото, на което не може да се разбере? Леги, мога ли да ви кажа нещо? Аз мисля, че е много важно да си дадем шанс тези преговори, така както и до този момент, преминават в конструктивен дух, с много открити разговори, да могат да продължат. Това е нашето желание. Има ли червени линии в тези преговори? Не сте ме чули да говоря за червени линии. Мисля, че няма да си променя речника. Знаете още от самото начало, че за мен диалога, взаимното уважение, но и в един момент. Много ясно носене на отговорност, много ясен ангажимент и възможност за това, което е решено да бъде контролирано, да се знае какво се случва и за това да се носи отговорност, е водещ принцип. Кога очаквате да бихме искали? Искам да ви информирам за едно решение, което е внесено в Народното събрание буквално преди един час. Това решение е внесено от председателя на политическа партия ГЕРБ господин Борисов и председателя на Движението за права и свободи господин Делян Пеевски. Свързано е с структурите на Министерство на вътрешните работи, с кризата с мигрантите. Двата законопроекта са законопроекта за администрацията и закона за Министерството на вътрешните работи. Те предвиждат увеличаване на щата на Главна дирекция гранична полиция с 1264 щатни бройки. Това е мярка, която ще бъде използвана за охрана на границите на България и за охрана на бежанските центрове. Това е свързано с националната сигурност на страната. За това за нас е изключително важно хората да чуят, че това решение, тези два законопроекта са факт и ние от парламента ще направим всичко възможно максимално бързо те да бъдат гласувани. Приключвам. Кога очаквате, госпожо Габриел, да получите мандата? Ами, общо взето нищо не става ясно, освен че продължават преговорите. Резултат очевидно няма от тези преговори, който да се оповести в момента. И важното беше ГЕРБ да изтъкнат двата законопроекта за увеличаване на щатните бройки на гранична полиция, които внасят заедно с Движението за права и свободи в Народното събрание. Продължаваме темата си тук, защото тя е абсолютно същата. Но извън политиката, защото първо ще видим тези 1264, ако не грешат числото щатни бройки, дали ще разрешат проблеми. Всъщност проблема
на външната ни граница ли е, или вътре вече имаме проблем, който трябва да бъде решен от местните органи на реда и от националните, господин Петров? Може би трябва всички да работят заедно в екип, за да се приложи стратегия, която да не допуска мигранти да нападат граждани или туристи на столицата или на някой друг град от страната. Ние призоваваме да се въведат такива мерки, които да осигурят спокойствието на гражданите и на туристите. Например? Например. Очаквате ли един въоръжен военен с автомат на Витушка? Не. Нали, това сме го виждали в други европейски страни, но у нас това нещо необходимо не. Е. Точно за това изпратихме това писмо за среща с кмета на София и с министърът на вътрешните работи, за да не се стига до тези крайности. Защото ние не искаме, като в други столици, които станаха големи инциденти, говорим за Виена, за Париж, за Германия. Всички знаем как имаше и заклани жени, изнасилени момичета, камиони се врязваха в големи мероприятия. Точно за това ние искаме да изпреварим този път събитията, за да не се налага и по фейсбук страниците на другите държави да излизате. Ние сме България, ние сме Виена, ние сме София и така нататък. Както се случи. Искаме да го предотвратим това нещо. Добре, да, не е правилно. Конкретно как? С мерки, които да... Тоест, патрулиране на повече полиция в лагерите. Ако трябва да се затворят в някакъв момент тези лагери, да станат в затворен тип, такива, които да осигурят недопускането на банди да се решават проблемите по улиците на София и да не се стига до следващият момент, при който ние може да наблюдаваме български граждани, останете си в къщи, защото банди, мигранти враждуват по улиците на София. Тогава няма кой да мисли нито за развлечение, нито за туризъм. И България ще стане непривлекателна столица, бюджета ни ще катастрофира тотално. Господин Безлов, към финал се ориентираме, да, така че и за мерките, и по отношение на това дали е назрял наистина момента, в който да си говорим, за съжаление, за проблем с бежанците в сърцевината на страната ни, в столицата ни. Аз се надявам, че не сме стигнали до някаква такава критична ситуация. По-скоро ми се струва, как да кажем, доста политизирана темата. Сега, ако ви направя впечатление, имаше два от случаята с студенти. Учителите обаче. Защото имаше и от Пловдивския, пак мисля, медицински университет. Тоест, имате и такъв проблем, че в България имате доста чужденци, които са от тези страни, които са източник на миграция. Които учат тук. Имате, както е примерно с пакистанците, те имате доста западноевропейски студенти, които са пак от такъв происход, арабски, африкански, които учат в страната. И вие може да ги видите. Тези хора, нали, сега трябва да оценим какъв е риска за тях и какъв трябва да е подходът. Нали, това е различна тема. От това мигрантите, които влизат в страната, нали, доколко извършат инциденти. Спомнете си, преди 2 години, 22 години, ние имахме, струми се, 5 полицая починаха при инциденти. Тогава така никой беше. Не повдигна темата. Убити хора, нали? Полицаи. Нали? Това безпрецедентно беше, нали? Пълен автобус. Опит да го спрем. Да. Премазат. Влизане на автобуси, на коли в градовете, нали? И да. Как тогава никой не повдигна темата, сега, нали, стана изведнъж заради тема. Заради протеста ли е според вас? Ами според мен се появи тая тема постепенно. Аз се чудех, примерно преди 2 години, защо националистическите партии не извадиха тая тема. Много се чудех, но не се появи. Сега се появи обаче. И по тая причина сега ще гледаме внимателно тези инциденти. Но има и такива, как да кажем, конкретни неща, които трябва да се направят. Например, за София, и не само за София, където имате центрове, там имате за бежанци, там имате свободен режим. Тоест, той се излиза. Те се пазят от цивилна охрана. Нали, примерно в Харманли, нали, съм имал случаи, там има действително огромен проблем по отношение кой влиза и не влиза в лагерите. Обикновено това, което виждате, да кажем, в един такъв център, да кажем най-големия като Харманли, вие задържате някакви бежанци, те подават молби, че искат да получат статут и в рамките на, да кажем, на от 4 до 10 дена, те се изнасят от лагеря и тръгват към Западна Европа. Около центъра има мрежа от каналджии. И всичко това се гледа и не се посяга на него с години.
според мен това е едно от най-ключовите неща, които трябва да се случат. Тоест, това трябва да престане. Някакси да се затвори. Гърците, едно от нещата, които направиха си, частично затвориха центровете. Благодаря ви и на вас, господин Безлов. Господин Иванов, финални думи от вас. С вас също много пъти сме обсъждали този проблем. В контекста, пак казвам, на последните случаи, на това, което искат и ресторантьорите, е вашето мнение като финални думи за мерките. Мерките, МВР трябва да си приоритизира приоритетите. Малко така тавтология се получи. Да. 6 месеца докладвахме бодро, че се бориме с пътната безопасност. Крайно време МВР да обърне внимание на гражданите в София. Има достатъчно ресурс, ако не стига този ресурс, да пренасочи тези, които пазят камерите за скорост, към работа в центъра на града, и то най-вече превантивна дейност. Благодаря ви много и на вас за това, че се включихте в ефира ни, макар и от разстояние. Ще ви очаквам следващия път тук при мен. Господа, благодаря и на вас, че бяхте в студиото. Ще проследим срещата ви, господин Петров, на бранша, ресторантьорския бранш с властта. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители. И след нея веднага имаме разговор с професор Пламен Киров. Очаквам го да изграя и той в нашия ефир.